Колко си непредсказуема да е това. Не искам да знаеш, че някой друг те предаде. Този, който точно да смята. Какво си направила? Нищо, което не би повторил. Това е безумно. Ти няма да се промени. Мога само да се тръгна. Твоето шоу определено помогна на Шарлот. И ела бързо тука. Бързо! Роби! Опс! Браво! Дай ми лапи. Браво! Браво на Роби. Браво! Какво става, Роби? Ха? Роби! Бързо тук! Бързо, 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 бързо! Браво! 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 Браво, браво! Седни! Спокойно. Браво. Арви! Браво. О. Тръви кучи. Тръви кучи. О. Какво става сега? Мъчък. Кажи. Здрави, Роби. Sagt ein Hallo zu Barbara. Sag ein Hallo. Hallo. Hallo.